Старане почетаване именно от работата си в екип. Удовлетворен съм, че в продължение на малко повече от 2 години бях част от екипа на оперативното ръководство на Българската социалистическа партия, практически от екипа на лидера на партията на европейските социалисти. Без това да означава, и това го подчертавам, че аз, Емил Костадинов, съм човек на когото и да е. Емил Костадинов не е ничий човек. И може би това е една от моите слабости. Емил Костадинов е човек на своята партия, Българската социалистическа партия, социалист на нейните идеи и кауза и на гражданите на Благоевград, в частност и въобще на гражданите. Именно на гражданите. Известно е, а и документирано в този период, че през цялото това време имах и отстоявах самостоятелна и неповлияна от външни влияния позиция. Държа да го подчертая. Самостоятелна и неповлияна от външни влияния позиция. И разбира се, участвах активно в разработването на легитимните позиции и политика на Българската социалистическа партия в нейните легитимни органи. В този период не съм спестил нито един повод, различното си или особеното си мнение, когато съм считал, че се предлагат или се осъществяват решения, които не са съобразени с обществения интерес. Категорично съм подкрепял политиката на своята партия, но винаги, когато съм преценявал, не съм премълчавал и съм обосновавал, последствие защитавал особената си различна